Решението за масовото тестване с PCR на всички 750 работници в голямото предприятие за производство на авточасти, ръководството на фирмата взема веднага след като вчера бяха обявени положителните проби на петима работещи там. Днес тестовете започнаха. Те са за сметка на работодателя и се правят от частна лаборатория. For us, the health and the safety of our employees and their families. От изключителна важност за нас е безопасността и здравето на всички служители. Затова в момента работим с здравната инспекция на Смолян и прилагаме всички техни препоръки. Както можете да видите зад мен, тестваме всички служители за коронавирус. Ще имаме резултатите в неделя. Утре ще затворим завода, за да бъде дезинфекциран заедно с всички автобуси. От фирмата допълниха още, че се стремят да спазват всички противоепидемични мерки. Спазва се дистанцията на производствените линии, предоставя се пакетирана храна, носят се маски и ръкавици през цялото време на работа. Всички, за които е възможно, работят от вкъщи. В допълнение от следващата седмица се намалява обема на производство и ще се изпълняват само спешните поръчки. Това се прави, за да бъде осигурено необходимото разстояние между работниците по време на производствения процес, добавих още от фирмата. А иначе от петте нови случая на позитивни на COVID-19 в Смолянско, трима са хоспитализирани. 74-годишен смолянчанин се лекува с диагноза пневмония в областната болница. 45-годишен мъж от Барутин е в болницата в Гоце Делчев. Още един мъж на 45 години е настанен в ВМА София. С коронавируса и медицинска сестра от Смолянската болница, както и мъж на 45 години от Мадан. Двамата са на домашно лечение и под 14-дневна карантина.